Френският език – мисия възможна. Приятели, утре на 1 април, вторник, започваме 13-седмично предизвикателство с онлайн курса по френски език, който ще провеждаме с мен в Zoom. Ако все още се чудите дали е време да изучавате френски език, ако имате възможността 2 пъти седмично, във вторник и четвъртък, между 19:30 и 21 часа българско време, да се включвате в нашите срещи в Zoom и най-накрая да научите френски език и сте го отлагали, сега имате възможност да започнете. Курсът ще бъде общо 25 срещи, всяка една от тях ще се състои от 2 учебни часа или 90 минути и по време на него вие ще научите, ще поставите базата на френския език. Ще се научите как да се представяте, как да говорите за себе си, за семейството си, за любимите си неща, за рутината си. Ще говорим за събития в бъдеще време, в минало време, за покупки, посещения в ресторант, пътуване, как да попитате някого на улицата, как да се ориентирате и още много други. Така че очаквам ви, ще оставя линк към курса и всички, които желаят да се включат, утре започваме, така че имате само 24 часа да си помислите.